Жената трябва да има винаги чисти зъби, а мъжът да валидира нейната бляскава усмивка. Тя трябва да се чувства чиста и да няма луканка между зъбите. Колко хубаво се живее с 50 000 клечки на месец. И какво ще правиш с 50 000 клечки на месец? Наслаждаваш се на хубава усмивка. Хапваш си луканка и си чистиш зъбите след всяко резенче. Аз също искам чисти зъби. Ти можеш ли ми ядеш 50 000 клечки на месец? Ти сега луканка ще ми искаш. Ей, сега ще разбереш, миличка. Аз знам как се купуват и носят 50 000 клечки за зъби. По случай прохождането на канала ни, ние ще подарим на един от вас 50 000 клечки за зъби. Не е задължително да е човек. Може да е животно или предмет. Ако искаш, може да ги използваш сам или да чистиш зъбите на най-добрия си приятел. Единственото условие да участвате в giveaway е да ни последвате в YouTube и да тагнете в коментарите човек, на когото искате да почистите зъбите. А за още такива giveaway може да ни последвате в AUBG, Gepime, Мирка, Skype, Gmail и BG Mama. А я моли да участвам. Нали всички знаят, че съм кръстник на 4 котенца, които котката ти роди миналия месец? После всички ще кажат, ето, даде клечките на Захи. Честито прохождане на каналът ми, Тонка. Приятели, победителя теглим на 25 юли в присъствието на професионален зъболекар.